За тази година, разбира се, имаме отново малко повече посещения или т.е. по-голям интерес, завишен от страна на посетители в обсерваторията. В крайна сметка между 10 и 12 хиляди човека определено ни посещават всяка година. Интересът е свързан и от страна на млади хора, които през лятото, по време на ваканцията на ученици и студенти, се провеждат множество школи по астрономия в обсерваторията. И това до голяма степен, разбира се, популяризира допълнително нашата обсерватория, като цяло защо не и региона, Родопите. И това, разбира се, се надяваме, че все повече и по-добре ще се справяме с тази дейност на популяризиране. 12 000 души за година не е малко. Така е. Може ли това да се превърне в едно перо на самофинансиране? Със сигурност това ни помага, но в никакъв случай не можем да си представим, че една обсерватория с такива мащаби в световен аспект може да се самоиздържа. Това не съществува в света. Няма обсерватория, която да се самоиздържа с такава развита голяма инфраструктура. И туристите са нещо много хубаво. Те са добре дошли за нас, но в крайна сметка ние можем да изкараме един приход, който е не повече от 10% от издръжката на цялата обсерватория, така че няма как изобщо да си представяме, че това може да се случи, особено в област, каквато е астрономията, да я наречем фундаментална наука, т.е. ние не произвеждаме материални блага. Така че много често човек, когато дава някъде нещо, той очаква елемент на възвръщаемост. Астрономията е наука, която каквото и да вложим в нея, ние можем да получим научен резултат, който да се ползва от сферата на инженери или на техници, но в никакъв случай астрономията чисто не може да произведе благо, което в последствие ние да го продадем, така че да възстановим някаква сума от него. Това е наука, която е резултат за по-доброто ни бъдеще. Постоянно се говори за извънземни. Така е, да. Има ли извънземни, има ли доказателства и ако наистина има, на какъв език може да се общува с тях? Гледайки филмите, които ни се показват по телевизия и по кино, факт е това, че най-напред извънземните започват да говорят английски език. Така че... Универсален език. Да, младите със сигурност трябва със сигурност да го учат този език, защото очакванията са те да проговорят на английски. Също така има много хора, които са ги виждали. Факт е и това обаче, че няма астроном в света, който все още да е видял летящи чини извънземни. Но това съвсем не означава, че няма живот извън Земята. Дори напротив, това е една от модерните области или течение в астрономията за последните няколко години, именно да търсим планети, обикалящи около други звезди, други планетни системи, подобни на нашата Слънчева система. И за последните 5-6 години вече има открити повече от 1500 такива екзопланети се наричат, планетни системи, обикалящи край други звезди, но едва 350 са потвърдени със сигурност, че има планетни системи. А от тях само между 4 и 8 се смята почти със сигурност, че има планети подобни на нашата планета Земя, т.е. условия за възникването на живот подобен на нашия на Земята. И ако погледнем по-сериозно от астрономична гледна точка на това какво е пространството около нас, което наблюдаваме и по някакъв начин можем да кажем, че сме изучили, то ще се окаже, че нашата планета Земя в нашата Слънчева система е едно от най-закътаните или най-дребничките, но райски места в този безкрайен космос, който все пак като че ли човек трябва да се научи да уважава повече. Да, много уважава. Кажете, звънят ли хора при вас да ви казват, да ви съобщават или да ви малко да донасат, видяхме НЛО? Определено, разбира се, това се случва
под често да разбираме един до два пъти месечно. И най-често това са едно светещо нещо, което поминава по небето. И любимо, разбира се, когато се случи при мен, е да кажат, като излезем от нашия вход или гледайки през прозореца, то ми се пада вляво или вдясно. Това ми е любимо, за да знам къде този човек се обажда, живее и къде точно гледа на небето. Но в крайна сметка най-често се оказва така, че хората наблюдават изкуствени спътници на Земята. Много ярък такъв спътник е Международната космическа станция, която нейната светлина в момента е сравнима с светлината на планетата Венера. И когато тя минава през целия небосвод над нас и имаме шанса да я видим, наистина е така уникална гледка. А когато тя минава последователно през някакви облаци, вече така съзнанието на хората може да проработи във всякаква насока. А вярно ли е, че до няколко години тя ще бъде най-ярко светещото тяло Абсолютно след вярно. Абсолютно вярно. След Луната. След Луната, да. След Луната. Затова, защото тя непрестанно всяка година се надгражда допълнително с повече и повече апаратура, техника, панели по нея, които увеличават нейните физически размери, така че тя все повече започва да отразява слънчева светлина и в крайна сметка тя става все по-ярка. И 2 до 3 години наистина това ще бъде най-яркото тяло на небето нощно време след Луната. Доктор Петров, искам още един път да прекъсна разговора, за да видим какво каза физика Пенчо Маркишки пред камерата на студио 999. Какви са откритията, с които се гордее обсерваторията, българската? Ами, най-вече тия астероиди, например, които са много наброй и които са именувани на най-различни български имена, български градове, български писатели също има. Те са много... Астероида всъщност какво е? Представлява скален къс? Астероида представлява точно така скален къс, който е с размери, да кажем, от няколко километра до, може да бъде, около 10, например, на километра някъде или малко отгоре, който се рее в свободно пространството и по принцип обикали в едно така установена област между планетите Марс и Юпитер, т.е. в този пояс се носят астероидите, но има възможност следствие гравитационно смущение от големите планети, като Юпитер, например, да се отбие от пътя си и да приближи опасно близо Земята или друга планета, като през 1994 година наблюдавахме падане на астероид върху Юпитер, по-точно на комета върху Юпитер, което е пак подобен процес. Кометата Шумейкър-Леви тогава падна върху Юпитер, като се наблюдаваха серия от гигантски взривове. Това, разбира се, беше заснето с големите телескопи в света и съответно това е... Има още популярни филмчета, които са пуснати включително по YouTube, включително и по другите интернет сайтове, където има качени филми, така че може да бъде видяно. Но потенциална опасност винаги има, макар и много малка, разбира се. За Земята. За Земята. Такива случаи и имало. Чували сте за Тунгуска метеорит, чували сте за теорията за Юкатан, където са избити динозаврите преди 75 милиона години. Това са катастрофи, които, разбира се, няма да се отразят по никакъв начин добре на човешката цивилизация и на инфраструктура и така нататък. И не само в държавата, която бъде засегната, но в рамките на цял континент, примерно, биха настъпили щети. Така че, за сега, това, което могат да направят астрономите, е да ги следят и евентуално да предупредят, ако ще настъпи нещо подобно.
Значи, по National Geographic неотдавна създаваха филм в един случай в Судан, при който пада астероид с размерите на камион, който обаче за наш късмет навлиза косо в атмосферата по 20 градуса. Изгаря и накрая се взривява, като на земята падат късове с размери, примерно на тухли в пустинята, които после там даваха съответно на филма, как автобуса студенти ходи да събира проби от него. Това е, бих казал, благоприятен сценарий, при който няма потърпевши, няма щети. Но са възможни, макар и малка вероятност, пак казвам, вероятността е много малка, да се случи нещо подобно, но съществува. А планетата има ли възможност за защита? За сега нашата защита е единствена и атмосферата, която ни паси. Ако астероида навлезе косо в атмосферата, той ще изгори в нея, като се предполага, че ще паднат малки късове от него, както е станало в Судан. Но ако пресече перпендикулярно, т.е. ако астероида падне отвесно, тогава вече няма да има дълъг път през атмосферата и евентуално щетите ще бъдат по-големи. А човечеството може ли да реагира на подобна заплаха? За сега не. Има теории всякакви. При други условия може би вече щяхме да можем да реагираме. Зависи от усилията. Значи това е проблем, който трябва да решат съответно страните, които имат най-голям капацитет в космически технологии. САЩ, Русия, може би Китай. Така че това е въпрос на бъдеща технология да се изработи способ за незазревяване. Идеята за взривяване на астероиди, която идва от филма Армагедон, примерно, който филм всички вярно са гледали, това не е най-добрата идея, тъй като раздробен на парчета астероида след това би не ударил като шрапнел. Става по-опасно. Става по-опасно, затова по-умното е да се намери начин, да се измести, който той да бъде отбит от пътя му към Земята и да се размине с Земята точно така, да бъде изместен от, от пътя си, от орбитата си. Това обаче изисква малко по-особени технологии, да кажем с приближаване на космически кораб, допиране до него и задействане на реактивни двигатели, които да го избутат страни от пътя му. Или пък второ масивно тяло спряло до астероида, гравитационно влияещо му, което да го, чисто гравитационно, привличайки го, да го отклони от пътя му.